Пустинята. Една пета от сушата е пустиня. Храната е оскъдна, водата е мираж. През деня температурите достигат над 54 градуса. Жегата наистина е безмилостна. А през нощта пада под нулата. Ужасно е студено. Едва ще дочакам слънцето. Трудно се намира заслон и трудно ще ви открият. Ако се изгубите тук, сте в голяма беда. Във всяка пустиня най-трудно е да намерите вода. Ако не успеете, смъртта ще ви навести скоро. В пустинята Баха в Мексико ми беше тежко, след като по лицето ме ожили оса. Но търсенето на вода е неотложно. Кактусите съдържат течност, но много от тях са отровни. Виждате ли всички тези кактуси, кардон? Огромни са. Всъщност, най-високият кактус в света е този. Някои съдържат до 1 тон вода в големите си клони. Но не бихте искали да я изпиете. Ако я вкусите, ще повърнете, ще предизвика диария, тъй като съдържа химикали и токсини. А това тук ще ви приближи до смъртта. Постоянното търсене на вода. Каньоните в пустинята Чихуахуа са добро решение. Най-голям шанс има дълбоко в каньона. При дъжд водата се стича в тези вирчета, наречени тинахас. Проблемът е, че може да не вали с месеци. Почакайте, тук има вода. Доста е застояла. Трябва да устоите на желанието да отпиете. Вътре може да има всякакви гадости. А когато сте жадни, сте най-уязвими. Тогава ставате невнимателни. Трябва да взема обикновена чиста бутилка и с помощта на светлината и UV-лъчите да пречистя застоялата вода. Ще я напълня и ще я оставя на слънце за около 6 часа. И слънчевите и UV-лъчи ще я пречистят до 60-80% от бактериите. Ако я разклатите добре, ще я окислите. Затова ще я оставя отзад на раницата и ще вървя с надеждата, че след 6 часа ще става за пиене. Няма да е напълно безопасна, но е по-добре от нищо. Пустинята предлага редки деликатеси. Рядко се срещат хора, затова когато срещнах бушмените ловци от Намибия, реших да се поуча от опита им. Един от тях бе по следите на заек, оставил следа в пясъка. Познавайки отлично пустинята, бушмените започват да копаят към заешката бърлога. Определено нямам търпение и много се вълнувам. Добре, хвана го. За по-малко от 10 минути ловците хванаха плячката. Изумителна ловкост. Как са открили следата, особено след снощния дъжд, който почти напълно я беше заличил, но с помощта на слънцето са видели светлосенките. Удивително. Ще ми трябват години да овладея уменията им. Дори тогава трудно ще оцелея в пустинята.